Представяме Citroen C3 Aircross 2023 година Full Extra. Перфектно визуално и техническо състояние. Автоматик, подгряване на седалките, кожен салон, навигация, камера за заден ход, безключово отключване, заключване, безключово палене. Перфектен автомобил. Икономичен, практичен, всички възможни екстра за модела. Неразличим от нов. Перфектни гуми с джанти, LED светлини, подлез на седалките, старт стоп, камера с навигация на български, 360 камера плюс камера заден ход, плюс дистроник, автопилот, чете знаците. Колата неразличима от нова, който желае да заповяда.